Диана Хаджиангелова, която от Асоциацията на българите, боледуващи от астма и при мен, сега тя ще ни каже колко са астматиците в България. За съжаление, не можем да се опреме на точна статистика. 300 милиона в света страдат от астма. Ако се опреме наистина на световната статистика, около 6% би трябвало хората в България да страдат от астма, от които много голяма част от децата са с такива проблеми. Как можем да предпазим малкото дете от това да развие астма в последствие? Значи, родителите би трябвало да познават добре астматичните пристъпи. Тоест, по-скоро бих искала да кажа, че е необходимо едно познание, което ние се стремиме като пациентска организация да популяризираме чрез информационни материали. Това е и смисъла на днешната кампания, която се провежда в 7 града. От 11 часа ще стартира измерване на дишането в по-голямите градове. Пловдив, Стара Загора, Варна, Видин, Плевен и Берковица, като измерването ще се извършва в повечето от градовете пред общините, тъй като патрона на нашия празник е госпожа Фандъкова. Ние бихме искали да ангажираме общините с това да има по-чист въздух и повече зелени площи за нашите деца. Цяло в София как се ангажира госпожа Фандъкова да реши този проблем? Ще работиме в тази посока. Аз мисля, че през последните години има много детски площадки, които са резултат от съвместната ни работа. Бих искала да поканя всички в 5 часа тук пред Народния театър, където ще извършваме измерване на дишането, ще раздаваме информационни материали. Бих искала да кажа също, че тази кампания е под шапката на годината на белия дроб и съвместно с Българското дружество по алергология, Българското дружество по белодробни болести, и тази година за наша радост се включиха и студентите медици.